Към специалностите в медицински колеж обикновено се проявява голям интерес, а реализацията е на 100%. На 100%. Дори ние имаме заявки за много по-ранна реализация, особено в ситуацията на COVID-кризата, на медицинския лаборант, още на втората година да започнат да работят и да се включат в преодоляването на тая ситуация около COVID-кризата. Така че надяваме се и към тези нови две специалности да бъде същия интерес, да бъде и същата реализация. Те са изключително необходими. Едната, чийто бус виждате тук, оборудван с много модерна апаратура и с възможност за прегледи на отдалечени места, вие се сещате, това е мобилна лаборатория, очна, е медицинския оптик. Втората специалност, тя също е изключително атрактивна и много необходима. Увеличаването на броя на хората с специални потребности, увеличаването на броя на децата с специални потребности налага развитието на специалността ортопедичен техник и в нашата държава като професионален бакалавър. Какво дава тая специалност? Повече, отколкото краткосрочните курсови за специализация, е ясно. Де факто, тези, които ще бъдат при нас обучавани 3 години и теоретично и практически, имат много по-големи компетенции от останалите, които минават на квалификационни курсове, провеждани в различните центрове на страната. Че дори към тази специалност проявяват интерес хора, завършили висше образование и медицина, но работещи в тази сфера, защото им е необходима по-голяма компетентност при работата в различните фирми с ортопедични материали. Виждаме хора, които идват в медицински центрове, анализите ни го показват от последните 10 години, които посещават лечебно заведение чак когато вече имат някакъв много сериозен проблем. А ранното диагностика, ранното хващане на въпросните заболявания или патологии е изключително, изключително важно. Това, което се стараем, е да го направим безплатно и достъпно за хората. Най-лесно е да тръгнем още сега и да кажем, дайте да го направим, да им вземаме парите и такъв е бизнеса. Нашата цел е да го направим достъпно в двете направления. И финансово, и изключително методично. Мечтата ни е това да стане един много добър тренажер за самия медицински колеж, тъй като по-добра практика от тази, реално да виждаш какво се случва в малките, средните и големите населени места, тъй като, както видяхте в момента днеска, Буса се намира в центъра на Стара Загора, утре може да е в някое отдалечено село, което да е доста трудно да се стигне дори с кола. Това е нашата визия и това искаме да направим. Ние не се замислим, например, че дрехите, това са ортези, това е изкуствена кожа. За обуките да не говорим. Носим очила, това е ортеза за очите и новата специалност, медицински оптик. Няма да говоря, че едва ли има човек без пломба или мост, нещо на зъбите, това са ортези. Така че е изключително интересна област, многопрофилна и по същество. Тук има две поднаправления. Едното се нарича ендо, вътрешно протезирани. Чували сте за тазобедрени стави, които поне 20-30 милиона човека в света носят. Имплантират, но има и други стави вътрешни, на пръсти, там на картинката са показани. И екзо, външно протезирани, това например с очилата, е външно протезирани. И аз съм специалист в тази област, външни, индивидуално изработвани изделия. И моя кабинет, който съм го събирал, може да се каже 45 години, илюстрира най-масовите ортопедични технически средства. И те отново са две групи. Отзад стената са закачени в кутийки и висят различни видови корсети, които се продават по аптеки, санитарни магазини. И въгъла манекен, на който като са надени, може да съши и ръчно, но вече минаха тези времена, ръчно да се изработват тези средства. Сега вече се купуват магазина и са много по-ефтини, отколкото ръчната работа. А на двете стени, ляво и дясно, са тематично разделени. Това са различни протези на горния крайник.
И се използва анатомична класификация, нали, ампутация на пръсти, на китка, под лакът, над лакът, цялото рамо.